И така тази втора серия бе спечелена убедително от унгарците в първи коридор. Това са Хана Пето и Седани Хизо, следвани от Узбекистан. И на трета позиция се класираха състезателите от Китай. First, who finished the line, who crossed the line were the Hungarians, followed by the Uzbeki, K2, and on the third position is the Chinese team.